Сигурно на всеки се е случвало. Инвестира се в страхотни продукти, следват се всички стъпки от рутината. А косата, тя просто отказва да съдейства. Изглежда някак уморена, тежка, сякаш нищо не може да я спаси. Днес ще разбулим точно тази мистерия. Мистерията на упоритата коса. И ще видим точно така, как да й натиснем бутона за рестарт. Ето го и класическия сценарий, нали? Любимия балсам или маска, които до вчера са правили чудеса, изведнъж спират да работят. И не, това не е просто въображение. Причината за тази мистерия всъщност е доста по-проста и много по-често срещана, отколкото си мислим. Добре, но преди да търсим решение, първо трябва да сме сигурни в диагнозата. Хайде да разгледаме явните признаци, които буквално крещят, че косата има нужда от сериозна помощ. И ако в момента някой си кима с глава, докато гледа този списък, безформени кадреци, скалп, който се омазнява супер бързо, онова неприятно усещане за филм върху косама, значи попаднали сте на правилното място. Защото това не са просто случайни проблеми. Не, това са много ясни симптоми на един и същ основен виновник. И ето го, главният заподозрян в нашата малка мистерия – натрупванията. Или, както е по-известно, build-up. Да, точно това е терминът, който обяснява почти всичко, за което си говорихме досега. Представете си го така. Всеки един косъм е обвит в нещо като тънък, невидим дъждобран. Точно така, дъждобран. И този слой, тази бариера, отблъсква абсолютно всичко, което се опитваме да дадем на косата. Вода, скъпи маски, балсами, всичко. Те просто се плъзгат по повърхността, без изобщо да могат да проникнат вътре и, разбира се, да си свършат работата. Добре ама откъде идва този нежелан слой? Източниците са 4 основни. Първо, стилизиращите продукти, които ползваме. Второ, естественият себум от скалпа. Трето, замърсяванията от въздуха около нас. И четвърто, един невидим враг, който тече от чешмата ни всеки ден. Твърдата вода. Хайде да се фокусираме точно върху нея за момент, защото тя работи на едно съвсем друго молекулярно ниво. И сега идва наистина интересната част. Малко наука, но обяснена съвсем просто. Вижте, повърхността на косата ни има естествен отрицателен електрически заряд – минус. А минералите в твърдата вода, като калций и магнезий, са с положителен заряд – плюс. И както всички знаем още от часовете по физика, противоположностите се привличат, нали така? Ето това е ключовия момент. Защото тук не говорим за някаква си обикновена мръсотия, която може да се отмие с първия шампуан. Не. Тук говорим за чиста химия, за електростатично привличане. Тези минерали буквално се залепват за косата, все едно магнит за метал. И така образуват една супер опорна обвивка, която повечето обикновени шампуани просто нямат силата да разградят. След като вече знаем кой е виновникът и как точно действа, е време да се научим как да го диагностицираме с точност. Хайде да влезем в ролята на истински космени детективи. Хайде да направим един бърз тест, един чеклист. Колко от тези точки описват състоянието на косата в момента? Усеща се груба на допир, заплита се много по-лесно отпреди, къдриците са някак безжизнени, а цветът е изгубил блясъка си. Изглежда по-матов. Ако има отметка дори на 2 от тези точки, то е почти сигурно, че виновникът са именно натрупванията. Стига толкова теория, нали? Време е за действие. Ето го и планът от 4 лесни стъпки, с който ще направим пълен рестарт на косата. И така, нашият план има 4 ключови стъпки. Първо, едно мощно дълбоко почистване. Второ, една специална процедура, наречена хелатиране за премахване на минералите. Трето, което е задължително, възстановяване. И накрая една финална стъпка за блясък. Сега ще разгледаме всяка една от тях по-отделно, за да е напълно ясно. Да започваме с стъпка номер 1 – дълбоко почистващият или така нареченият clarifying шампуан. Тук, разбира се, идва ключовия въпрос – колко често? Отговорът е много индивидуален. Например, ако някой живее в район с твърда вода или пък използва много стилизанти, ще има нужда от него по-често, да кажем на всеки 10 дни. От друга страна, ако косата е гъста и не се ползват много продукти, то тогава веднъж месечно е напълно достатъчно. Идва ред на стъпка 2 – хелирането. Това е, така да се каже, нашето тайно оръжие срещу онези упорити минерали. Как работи? Специалните съставки в тези продукти, наречени хелиращи агенти, действат като малки щипки.
Те буквално хващат металните иони, обвиват се около тях и ги правят водоразтворими. А това означава, че вече могат съвсем лесно да се отмият с водата. Гениално, нали? Сега внимание, това е изключително важно. След такова мощно почистване косъмът е идеално чист, да, но е и напълно гол и беззащитен. Защото сме премахнали не само натрупванията, но и ценните му естествени масла. Точно за това стъпка 3, маската, не е просто препоръчителна, тя е абсолютно задължителна. Представете си я като спасителна жилетка. Тя възстановява защитния липиден слой и заключва влагата вътре в косъма. Пропускането на тази стъпка наистина може да доведе до повече вреда, отколкото полза. И стигаме до финалната щриха – изплакване с разреден ябълков оцет. Може би звучи странно, но има перфектна логика. Всичко е заради pH баланса. Вижте, след измиване косъмът е с по-високо, т.е. алкално pH, и това оставя кутикулите му, външния слой, отворени. А леко киселинния оцет какво прави? Затваря ги плътно. Резултатът е моментален. Косата става много по-гладка и невероятно блестяща. И така, свършихме тежката работа, косата е рестартирана. Супер! Но как да сме сигурни, че няма да се върнем пак в изходна позиция само след няколко седмици? Време е да поговорим за превенция. За това как да поддържаме косата си чиста и възприемчива за по-дълго време. Ето няколко златни правила, които наистина помагат. Първо, умна селекция на продуктите. Добре е да се избягват неразтворими силикони и да се редуват по-леки с по-тежки формули. Второ, прецизност в техниката. Това означава да се изплаква всичко много старателно. И трето, контрол над средата. Ако водата е твърда, един филтър за душ е може би най-добрата инвестиция. И разбира се, периодичното дълбоко почистване си остава най-добрият ни приятел в тази борба. Тази метафора обобщава всичко просто перфектно. Дълбокото почистване наистина е точно това – една нулова точка. Един рестарт, от който косата може да започне на чисто. А когато е чиста, тогава и продуктите, които ползваме, отново ще започнат да работят по най-добрия начин. Така че в крайна сметка, може би въпросът никога не е бил защо продуктите ми не работят. Може би истинският въпрос винаги е бил готова ли е косата ми да ги приеме. Когато и осигурим тази чиста основа, ние не просто решаваме един проблем. Ние отключваме пълния й потенциал, за да може тя да поеме всичко хубаво, което правим за нея. Наистина си заслужава да се опита.